Как да не съм щастлива? От мен сега по-весела, по-щастлива няма. Всичките родата ми тук, приятели, децата ми. Какво се пожелаваш, баба Верка, какво се пожелаваш на рождения ден? Какво ще им кажеш на всички тук, на цялото семейство? Какво ще изкарам? Какво ще им кажеш на всичките твои близки? Аз говорих тук. Казах, уважение да се има на всеки уважение. Възрастни, по-млади, по-стари, няма значение. Уважението все е уважение. А какво си пожелаваш на днешния рожден ден? Какво си пожелаваш? Какво да съм пожелала? Какво си пожелаваш днеска на празника? На себе си какво ще За себе си. Пожелавам да съм жива, здрава. Здравичка да съм, да имам здраве. Дай Боже. Най-важното. Човек да е здрав. Да не боледува. Така.